Какво мислите за оптимистите? Аз съм против тези, дето рискуват живота си за нищо. Бягай, лавина! Една лавина ни причаква, одето и да минем, една лавина се натрупва. Една нищожна стъпка да направим и вече сме отвъд. Сънуваме, че все тъй бодро крачим, напред, напред, към мамещия връх, а без да знаем, вече сме сковани.